Здравей. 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 Потребители на YouTube. Аз съм 100 Niggers CEO ByteyPads. Тук съм с 100 Niggers Гошо Лошо. Здравейте, не потребители на YouTube. Аз съм Широ Тахан. И си продадох ABC-тата. За да пъча на майка ми операцията. И след това откраднах от локала в Пловдив един мърмел дек и сега ще го дек профайлна. Добре, ако се обърнем към плеймата, ще видим, че играя 3 Майкъл Джексон. Не, е малумник. Играем... Играем... Да. И... Обясни какво правят, обясни какво правят. Ами, и тия са много добри за комбото. И след това играем... Какво е комбото, бредо? Ей, ми виж... Тя тук са... Това е Atlantian Engine за комбото. И след това играем... Да. И играем една Deep Sea Diva, тя е много добра за комбото. Керес? И играем един... за комбото. И сега отиваме при русалките. Един. Играем... Оче... Три от... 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 Я... Това е... Пупи. Пупи. След това играем... Три от... Гойлче. Играем три от... Буби. Играем три пупи. И след това... Играем два от, от жена ми за комбото. Смаш лайк, брато. И играем смаш пупи. Значи, преди да продължа видеото, искам да кажа две думи от нашия спонсор. Millennium Computer, Стара Загора. Ако ви трябват слушалки или компютри или монитри или ако ви трябват милениуми, в Millennium Computer си имат магазин и ме спонсорират. Yeah. Опа, добре, без да искам. Сега да продължим с дек профила. Тук играем един мърмел абис фапата. Защото е дебел, сванахте и да. Не знам, той не си показва лицето, защото е дебел и космат. Вкарвам го в шота, без лице. Добре, дай сега. След това играем Abyss Pike, той е за комбото. След това, тук играем един... играем Gen X Engine, той е за... Той е за комбото. Да, за комбото. И след това играем... Да, е, това е за комбото. За комбото. И след това играем един Fishborg Launcher, защото прича на Ташак. За комбото. Да. И след това играем... За комбото. Не, това не е за комбото, е, това е... за другото комбо. Значи, играем червения и лилавия, защото червеното ми е любимият цвят, а пък лилавия прича на костенурка. И... Сега продължаваме тук. Играем за Драй Ауштауш Фрош. Ауштауш Фрош чиста... Майки ти да еба. Майки ти да еба. Их дим педерас. Играем за комбото и след това... Чакай, че демоним тази знат папата. И играем две Аква Спирит. Фон факт, та Аква Спирит е на немски. И всъщност... Вас е гайст. Да, и... Също така... Когато си я взех за първи път, таковата не бях бил чехи от 2 дена и съм някакво... Брат, аз мразя момичета с къси коси, обаче това е kind of hot. И се случиха някакви работи. И третата ми вече е out of commission, защото я опръсках. Добре, след това последно играем 30... Сека Денко. За комбото? За комбото и едина Мизучи. За комбото. И реално комбото е... О, чайте, не съм ви показал допълнителното тесте. Никой не го интересува за комбото. За допълнителното тесте играем един
и играем и... Играем две мърмела бисалей се играем. И играем и това. И играем трушила. И играем... Така играем дракона от кора... Играем дракона от, от кораите. И играем един жабешки страхотен. О. След това играем един Burning Abyss Dweller. И след това играем един Вълфт. Играем един VFD. За тези, които не знаят, защото може би сте наубави, VFD всъщност е японското име от анимето и значи водка. И след това играем Керес и... Това път да снимам, бе. Играем и... Добре, приключвай го. Чао, потребители на YouTube, това беше 100 Niggers Гошо Лошо от Millennium Computers. Дождение. Да. Керес.